Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа новата придобивка, която се взех за пушката, а именно ето този RF модул на Element Optics. Това представлява един далекомер с градиен лазер с балистичен чип. Предварително се задават данните на проектила и той се изчислява всичко сам. Това е в упаковката. Ето го е самия модул. Модулчето малко. Има си екран, който като му се зададе профил на проектила, скорост, тежест, балистичен коефициент и сам присмята всичко, като преди това взема разстоянието до целта. Това е бутон, който се закрепя някъде по пушката и с едно натискане изчислява разстоянието до целта и съответно колко клика да си настроим оптиката. Ставаме настройката. Казва, че за зареждане и ключи за монтиране. Монтира се директно на оптиката. Сега ще видим къде ще го монтираме. За монтажа ще използваме този монтаж на Vector Optics, който е за монтаж върху самата оптика. Монтажчето с шината. Значи тези втулки няма да ни трябва, те са за оптика с по-малък диаметър. Нашата е диаметър 30 мм. Тези втулки отпадат. Сега ще закрепим на самата оптика. Поставя един нивелир, с който да се нивелираме шината спрямо нивелацията на оптиката. Ето преди това гледаме нивелацията на оптиката, нивелацията на пушката и след това поставяме нивелацията на самата шина. И лекичко коригираме. И след това внимателно дозатягаме на кръст. Това е. Ето, наложи се да преместим монтажа малко по-напред. Не тук, а тук. Пак ще го нивелираме и монтираме. Ето сега ще монтираме модула с неговата стойка, която има много добра функция за реглаж. Това е за груп реглаж, а тук вече сега настрояме финно нагоре-надолу, наляво-надясно. Това вече е при зануляването на модула към оптичния прибор, оптиката. Ето сега монтирахме самия монтаж на самия модул, който е върху самата оптика. Как изглежда вътре си е блоковинни втулки за по-добра настройка на самия модул. За грубата настройка и после вече финно си го
настройваме от тумблерите. Вече с нивелиран модул, монтиран. Как изглежда? Малък, компактен. Това е за монтажа. Сега трябва да му възучим софтуерчето. И ще го пробваме на полеви условия. Как изглежда софтуера? Елемент балистик. Разрешаване с Bluetooth връзка. Карали сме си данните на пушката. 275 метра в секунда, разстоянието от прострелката 50 метра. Температура 30 градуса. Данни за проектива 37 горе на 5,5. Балистичен коефициент 0,154. И сега трябва да ги синхронизираме с модула. Ето как става всичко. Включене. Ето. Синхронизирах се. Профила. Имаме 4 профила, които предварително може да се запаметим. Тук може да се настроим колко време да остане включен самия модул. В случай 1 минута. Профил 3 на полът. И това е. Вече може да прекъснем връзката с телефона. И да проверим как действа. Тук има един допълнителен бутон, който ще монтирам после на самата пушка за по-удобно. Ето го е лазера. Работи перфектно. Просто поглеждаме през оптиката към целта. Натискаме бутона. Ето, в случая 16 метра. 0,8 милдот нагоре и 0,05 надясно. Модулът работи перфектно. Пробваме по-далечно разстояние. Глеждаме през оптиката. Натискаме бутона. В случая 93 метра. Веднага ги пресмята за секунди. 2,3 милдота нагоре, 0,06 наляво. Това е за сега. Остава да го спробваме. Реална стрелба. Полеви условия, където ще тестваме модул. Трябва първо да го настроим. Ще покажа точно как стават нещата. Ако го тествам на 4 различни разстояния. 100 метра, 150 метра, 200 и 250. Да видим дали ще прави точни изчисления. Пробване на RF модула на Element Optics. Първо трябва да го центруваме така, както е дадено по опътването. Трябва да вземем това разстояние от центъра на оптиката до центъра на модула. В нашия случай сме го измерили с линейка 4,5 см. Нанасяме го на един лист и го слагаме на 50 метра, където ми е прострелката. Центъра на оптиката, центъра на RF модула. С помощта на лазерчето ще го нагласим прецизно да дойде тук, за да взема разстоянието коректно. Ето сега поглеждаме през оптиката и сега нагласяме да не бъде в центъра на листа, там където сме белязане. Ето, фиксирахме го грубо и сега вече от тук ще го направим финно, по-прецизно. Поглеждаме през оптиката и с помощта на лазера си го регулираме на отметката. Ето така е добре. Да видим там
ще се вижда ли лазера. Дали се вижда през камерата, но точно е тук. Добре, сега вече всичко е настроено. Сега ще го пробваме в реална стрелба. Тук съм се направени мишенки за 100, 150, 200 и 250 метра. Сега ще ги заложим и ще го пробвам. Преди да стрелям по мишенките, направих по един изстрел пробно. На 100 метра, 150 метра, 200 и 250 метра. С по един изстрел мога да кажа, че модула се справя перфектно. Това е на 50 метра прострелка. Първата мишена, която ще стрелим, ще бъде на 100 метра. И постепенно ще стигаме с 50 метра. Дали ще измерва правилно. Ще измерим разстоянието до първата мишена, която я заложихме на 100 метра. Натискаме един път бутона. По този начин включваме RF модула на елемент. После поглеждаме през оптиката. Фиксираме целта, след което отново натискаме бутона. Ето, разстоянието е измерено, в случай 99 метра. Корекцията е 2,77 милдота нагоре и 0,07 наляво. Коригираме оптиката 2,7. И 0,1 наляво. И тестваме. Батерия. Точно в центъра. Второ попадение, мишената е повалена. Тест на 150 метра. Трябва на 150 метра. Натискаме бутона. Отдолу се задейства. Прицелваме се в мишената. Отново натискаме бутона. Разстоянието е измерено 149 метра. Корекцията, която трябва да направим е 6,28 нагоре и 0,13 наляво. Ръкопна стрелба на 150 метра. Имаме два изстрела. Едно до друго. Далекомера се представя отлично. Присмята абсолютно точно корекцията, която трябва да се направи на оптиката. Също така съм много доволен от слоговете на Doom. Перфектно изпълнение. Изстрелите ги правя един в друг. Тест на 200 метра. Сега ще стреляме на 200 метра. Първо се прицелваме. И да вземем разстоянието до мишената. Ето е корекцията, която трябва да направим. В случая измерихме 202 метра, 10,4 нагоре и 0,2 наляво.
стреляме. Имам падение, още от първия изстрел. Второ попадение. Две попадения, едно след друго. Наистина 250 метра. Сега ще стреляме от последната машина, която е на 250 метра. Връзваме с пушката. Целваме се. Натискаме копчето на РФ модула. Показвам 16,5 нагоре. Милдорка. 3 наляво. Падение. Второ падение. Далекомера се представя отлично и пресмята много точно. Приключихме стрелбата за днеска. Искам да кажа, че съм изключително доволен. Представя се отлично. Дава много точни изчисления, с които в секунда се регулираме.